сестри, истина е. Имаме новина. Докато си кипрех бетона зад мен, се пресетих за това обстоятелство на новото време. Дядо Коледа наистина е доказано гей. Но за това ще разкажа малко по-късно, за да мога да си вляза в формата от 20 минути, нали? Първо, по стара традиция, ще споделя малко жълтини, битовизми, злободневни казуси и неща, които вие се правите, че не са ви интересни, но всъщност просто нямате търпение да разберете повече за тях. Рубриката «Никому не нужни новини» започва. Безспорно най-добрият боксьор на България, Кубрат Пулев, нокаутира още в първия рунд ММА боеца Франк Мир в нов боен турнир на триъгълен ринг. Тази новина е в тази рубрика не защото не е нужно да се гордеем с Кобрата, защото английският му отново беше никому не нужен. Той си е много тънък диалект, в който уверено се привнасят български думи за цвят и вкус. Ето какво каза той след матча. Бага, ела бе, бага! Бага! When he give revanche to Anthony Joshua. Реванш, ама акцента американски, а? Две години по-рано Кобрата роди други два фамозни бисера на англо-български. Another different ниво, different class. Strong and yeah, and beton really. Реванш, other ниво, strong and beton. Благодарим ти, Кобра. Кобрата е тежък милионер, а аз съм никому не нужен влогър, така че по-добре да мълча. И добре, че Франк Мир изобщо оцеля, защото да изправиш боксьор с 28 победи и 2 загуби срещу стар отказал се бив шампион в UFC е пълен абсурд. Don't forget to watch the new shows and Triad Combat. Фолк-дивата Мария засне щерка си Марая за спонсориран пост в Инстаграм на марка Спортно облекло. Ето така изглежда дъщерята. Чакай, преди да си се заканил да й пишеш в Инстаграм, на 13-те. Това е 13 годишна. Напомня ми на 12 годишната певица Андрея, която коментирах преди два клипа. Преди няколко дни Андрея качи нова снимка в Инстаграм. Хеме нова, хеме на повече от 20 години. Виждаме Андрея на 12. Постът е бумеранг. Ето го. Моите най-искрени уважения, ама ако дъщеря ми на тази възраст прави такива чупки в ханша и така върти до парата, ще й плосна един хиджаб през лицето за наказание до пълнолетието. Извинете моя консерватизъм, но все си мисля, че на 6-7 клас им прилягат повече учебници. Уж, ама аз съм един ретрограден Меркурий. Майя Манолова изрина всички възможни класации в TikTok, след като клипът и с новата прическа събра 1 милион гледания. Аз толкова нямам на целия канал. Пак ви го пускам, знам, че искате да го изгледате още веднъж. За съжаление, новата й, вече стара прическа, не издържа дълго, може би защото напомняше на някоя недоволна лелка продавач-консултантка от краен квартал на Стара Загора преди края на смяната. Майчето само 10 дни по-късно отново си беше старото майче. Благодарим! Хора, както знаете, клиповете ми достигат до вас абсолютно безплатно. Тяхното създаване обаче не е нито безплатно, нито лесно. Ако симпатизирате на моя труд, има два начина да ме подкрепите. Да изберете позициониране при мен и моите социални мрежи на ваш продукт или услуга. Или да станете мой абонат в сайта Patreon с сума близка до вашето сърце. Само по този начин каналът ми може да остане автентичен и искрен. Линкче долу в описанието. За сътрудничество пишете на cheforoma@gmail.com. Благодаря. Скъпи приятели, сега ще си поговорим за скритата пропаганда и излишната политкоректност. Една новина от преди вече седмица сюрпризира дори широко скроени хора като мен. Реклама на норвежките пощи представя дядо Коледа като гей. Сюжетът е на пръв поглед нормален и прозаичен. Виждаме симпатичен гол мъж на средна възраст, който отива да пие вода посред нощ. Той
Той е без дрехи не заради гей пропаганда, просто норвежците нямат такъв скок на цената на тока, а и са хаизи по принцип, та този е набичал парното като за последно. Погледите им се срещат. Пламва любов от пръв поглед. Противно на очакванията на зрителя, главният герой да викне сота. Санта му влиза в комина, което на пръв поглед очудва мъжа, но до края на рекламата вече това ще му е любимото нещо. Колкото и грешно да ви звучи това. В следващ кадър виждаме, че господинът ходи на църква, но както знаем от нелицемерното западно християнство и някои манастири, това не е еталон за голяма богоугодност или липса на грях. Даже потопва палаво едно детенце, най-вероятно крадено от България. Заребявката става все по-масивна, главният герой все по-разгонен, а това, че си пада по малки момиченца, а не малки момченца, не е толерантно спрямо част от извратеняците. Действието прескача година по-късно, когато той вече е гадже с малкото момиченце, имат щастлива безполова връзка и е в четвъртия месец бременен от него. Ама не, той, рекламата е простията. Има един кадър на този мъж, как си гледа корема, който е леко издут, 2-3 секунди. За какво ми е този кадър там? В следващите кадри главният герой пише вечния текст на Джордж Майкъл в писмо до Денди Коледа. После си поръчва тежки наркотици и секс играчки, маскирани като коледи подаръци, за да може да е още по-любящ с Денди Коледа през тихата свята нощ. И вече останалото е наслада за зрителите. Обичат се младите, бе! Нека се вземат! Клипът завършва с послание. През 2022 Норвегия отбелязва 50 години от възможността да обичаме когото пожелаем. Значи според мен хората, които обичат да се целуват с елените на дядо Коледа, според мен са сегрегирани. Клипът е абсолютно дискриминационен към колегите зоофили. Иначе, както казах, това е реклама на норвежките пощи. Представете ли си как ще се приеме български пощи да направят такава реклама и на последният кадър да се мляскат Денди в ролята на главния герой и Денди Коледа. Така, първо, аз съм страхотно широко скорен. Приемам всички хора и ги оценявам по техните качества, не по тяхната ориентация. Второ, не съм някое сърдито закостеняло старче, което може да се гордее само с това, че си пада по жени. Но, има конкретни образи в съзнанието на всеки човек, които не са свързани непременно с сексуална ориентация. Никой не го интересува дядо Коледа с кого би си легнал, защото просто дядо Коледа символизира друго. Той символизира доброта, смирение, чудо и вяра. Не символизира различна сексуална ориентация. Моля да ме извините. Тя няма абсолютно нищо общо. Сега ще обърна внимание на някои спорни примери от близкото минало, за да засвидетелствам експанзията на прословутото гей лоби. Има го. Огромно е. И наред с желанието му да направи хората по-толерантни, според мен малко пресолява манджата и прави разделението дори по-силно. Напомням за първи и последен път. Нямам нищо против хомосексуалните хора, имам против все по-голямото натрапване. Вярата, че дискриминацията може да е само към една прослойка или група, е на практика дискриминация. И аз мога да се почувствам дискриминиран от това, че дядо Коледа не се натиска с 20 годишни норвежки, от каквито и аз бих бил привлечен. Ама не го правя. Знамето на нетолерантността не трябва да се вее за щяло и за нещяло, защото монетата винаги има две страни. Така, сега конкретно. Посягането на символи не е прецедент. Преди година в Унгария излиза книгата «Приказна страна за всички». Или казано на изключително лесния и достъпен унгарски «Меша орсак минденки». В книжката става дума за принц гей, чернокожа снежанка и хомосексуална пепеляшка. Издателство е лесбийската асоциация Лабриш и след като правителството изиска да се сложат предупредителни надписи на книгата, разбира се, че от Лабриш определиха това отношение за, познайте, дискриминационно и противоконституционно.
Ама разбира се, ама естествено. Даже това, че имам мъжки полов орган, а не съм хермафродит, си е чист расизъм спрямо полово неустановените хора. Ние също си имаме родна, но доста по-лека версия. Тя се зове Мравин и планетата гора. Приказката Мравин и планетата гора е написана от авторка с псевдоним Великан Василева и издадена от Колибри. По време на пътешествието Мравин е съпровождан от госпожица Бътерфлай и мис Бръмбарова, крилати дами, които живеят заедно. Безспорно, книжката изглежда невинна и безобидна. Да, всъщност еднополовите семейства се споменават в две изречения и то под следната форма. Мравин по пътя си трябва да премине едно езеро и затова за помощта за да преминат езерото идват два лебеда, които живеят заедно. И въпросът на Мравин е: господинчевците лебеди заедно ли живеят? Полюбопитства Мравин. Казват се господата, а не господинчовци. И да, живеят заедно, защото се обичат. Не ме разбирайте погрешно, абсолютно подкрепям борбата на хората с различна ориентация за равноправие. Просто някои действия малко ми накъртват. Аз съм израснал без такива интерпретации, съм достатъчно зрял да съм толерантен и да не деля хората по верски, полов или расов принцип. Убеден съм, че това могат и днешните деца. Границата между пропаганда и борба за права е много тънка. И това не е всичко. В новата холивудска екранизация на Пепеляшка от тази година, феята Орисница не ми е много като от детска приказка, по-скоро като от драг куин шоу. Актьорът в нейната роля Били Портър казва по този повод, че магията няма пол, може би и затова на последните Оскари беше с нещо средно между смокинг и рокля. И отново, не осъждам, но най-добронамереното ми мнение е, че детските приказки не са инструменти за внушения. Всъщност това едва ли би учудило някого, защото в редица филми и сериали правило ли ви е впечатление как се разпределят ролите? Колко пъти най-мъдрият полицейски инспектор е черен? Хомосексуалните по традиция не им се дават отрицателни роли, за да не се събуди хомофобия. Вестник Guardian излиза с новите правила за Оскарите преди година. За да покрие стандарта за присъствие на екрана, филмът или трябва да има поне един водещ персонаж, или един значим поддържащ персонаж от пренебрегвана расова или етническа група. Поне 30% от второстепенните роли да бъдат от две пренебрегвани групи, или водещата сюжетна нишка, или посланието да се фокусира върху една пренебрегвана група. Според академията, пренебрегваните групи включват жени, цветнокожи, представители на LGBTQ+, или хора с инвалидности. Значи няма значение един човек дали е талантлив, стига той да е черен, гей, инвалид, печели. Да правиш либерализма още по-либерален не е тежката артилерия в борбата срещу расизма. Аз лично не си представям нито един истински артист да изчислява в проценти колко различни етнически групи е включил в труда си. От тук насетне всички наградени с Оскар ще се чудят дали са наградени заради таланта си или по-скоро заради боята си. Разнообразието на актьорите е важно, но нещо друго е по-важно. Артистите да се водят повече от своята креативност, не от установени правила. Съжалявам за израза «пикам ти на изкуството, ако ще го правиш по опорни точки». Скъпи гей лобисти, знаете ли колко работни предложения съм получавал, които не са станали, само защото не си падам по Денди Коледа или по джендър неутрални феи? И аз мога да кресна, че съм опресиран. Много други мъже на мое място също. Но за това никой не говори. Ако искаме да борим дискриминацията, трябва да сме единни. А не едните да сочат с пръст другите какви били и какво не са направили. Така не става. Има и още няколко примера за такава политкоректност, които правят нещата просто смехотворни. Не знам точната причина, поради която режисьорът на бразилската лента «Черният Орфей» от 57-ма е решил главният герой да е очевидно черен. Та между Орфей и Евредика е представена от чернокожи. И ясно е, че е адаптация, че това е само изкуство, а изкуството е безгранично. Затова според мен е крайно време червената шапчица да е черна, пансексуална, преживяла Холокоста, иначе просто няма как да се предаде посланието на приказката. Чакайте, продължавам. Преди година вечният роман на Агата Кристи, 10 малки негърчета, се реши да не се казва така. Това било расистко. Известният роман на Агата Кристи, 10 малки негърчета, вече е прекръстен във Франция. Новото издание на книгата, писана през 1938 година, е с заглавието
те бяха 10. Според издателството, това е начин да се адаптират към епохата. Думата негър, която в оригинала се споменава 74 пъти, изобщо отсъства от новия превод. Поемата на Пушкин «Цигани» от 1830 година за мен също е тотален расизъм. Крайно време е тя да се прекръсти на представители на ромския етнос. Както не ми се нрави излишната политкоректност, то откритата омраза даже ме плаши. Сега ще съм обективен и ще видите, че не заемам нечия страна самоцелно. Връщам лентата назад с опита за гей демонстрация в Бургас от 15 май тази година. Те пък миличките намериха в кой град? В Бургас, маняк. Това ли са ви семейните ценности? Яйца, краставици и димки полетяха от участниците на контрашествието в центъра на града. Хвърляха яйца по нас, хвърляха димки по нас, хвърляха вода, бутилки, краставици, уръфани. Над 300 полицаи са пазили няколко десетки демонстранти и още 300 протестиращи. По мои груби сметки излиза, че протестиращите и полицаите надминават десеторно демонстрантите. Все едно са излезли някакви масови убийци на демонстрация, брат. Егати лютия отпор. В посланията на протестиращите долавям една финна закачка, едно приятелско намигване и, разбира се, огромна доза вкус. В никакъв случай не се усеща примитивизъм. Протестиращи пробиха полицейският кордон и подпалиха знаме на Бургас Прайд. Ела тук, да ме разбавате, курво! Ела тук, бе, индивид! Ела да ти дам любов, ела да запознаем! Ела един подарък, но вайланс, без насилие! Да ти направя подарък! Да се дехидратираш или хидратираш! Толерасти! Отивайте в Иран! Специално за вас ще си купя един кръм! Еми извинявайте, пичове, ама да ви таковам позицията и да ви таковам начина на протест. Ако някой от вас беше излязал малко извън панелния си квартал и беше пътувал в Европа, щеше да е видял гей парадите там. Никой не го брига с кого си ляга човека до него, масово входят и хетеросексуални и всички се забавляват. Няма да пускам кадри, че ще ви излезе пяла на устата от омраза и от яд. Тук 30 души с цветни тениски са зверски проблем. И всичко е на живот и смърт. Ние няма за какво да протестираме в най-бедната държава в Европа, всичко друго си ни е наред. Нямаме корупция, че да протестираме срещу нея. Съдът ни работи и осъжда ефективно. Здравеопазването ни е уникално. В България няма жертви на домашно насилие. Няма смисъл просто да се протестира за тези неща, след като те всички са перфектни. Именно затова тези страшни бургаски мъжкари протестират срещу 30 неагресивни и безобидни млади хора, които не пречат никому. Моите уважения, но това е тотална липса на правилна преценка срещу какво да се бори човек. И не сте по-смислено явление от реклама на Норвежки пощи. Толкос. Маняци и манячки, ако това, което гледате, ви харесва, може да се абонирате за канала ми, за да може изпростяването с класа да продължи. Когато отбележите камбанката, пък вие си гарантирате това, че ще гледате моето видеосъдържание преди всички останали. Сърдечно благодаря за абониралите се до тук. Този труд е за вас. Приятели, за мен е важно да получавам обратна връзка от моите зрители. Затова и не съм си махнал възможността за коментари под клиповете, защото никога не съм се боял от несъгласието на едни или критиката на други. И ако няма какво да отговоря на добронамерените, освен да им се поклоня до земята за подкрепата, мисля да отделя няколко минутки за най-пиперливите коментари по мой адрес от началото на моя нов YouTube път с новото студио. Време е да се изкъпя! В народна любов. Безспорно най-атрактивни са подозренията на част от аудиторията ми, че съм спонсориран от тъмни сили. В новото ти студио прозира дългата ръка на ДПС. Чефо, чефо, мислих, че не си платен, но явно съм се излъгал. Да не си спонсориран от фондацията на Сорос. Кой ти плати? Промит мозък. Колко ти платиха за клипа, чефо? Какво искаш? Поредния соросоид. Дали пък някой не ти е помогнал за новото студио? Тук ме хванахте на тясно. Сорос ме монтира, ДПС ме снима, Радев ми подава кюто, а Америка за България ми осигурява охрана и ходя навсякъде с нея. Това, че някои хора мислят, че имам неясен спонсор и източник на доходи, мога да го приема само като страхотен комплимент за моята работа. Особено когато все още съм на сериозен минус от инвестицията. Очевидно се допуска, че това, което виждате, е продукция за хиляди левове и зъл план на милионери. Уви, едва четирима сме. Аз, две момчета, които ме снимат
и монтират, и четвъртият незаменим помощник. Адекватната част от моите зрители. Друга част от моята аудитория прецени да даде специализирани съвети за препоръчителна употреба на субстанции. Запали един качак. Ходи да танцуваш направен на хапчета в маскирания певец. До тук мисля да се въздържа от тези крайни опияти и да си остана на безобидния и приятелски настроен метадон. Комплиментите за косата ми бяха също креативни и мотивиращи. Подстрижи се, бе. Чефо, съдържанието на канала ти е като прическата. Нелепо. Люшкахме се от предложения за емиграция до съкровенни мечти да се види Чефов концлагер в Белене. Зле подготвени, съответно повърхностно съдържание. Абе, младежо бледи, кой те подучи да правиш видеа на политическа тема? Ти си избери дали палячо или клоун ти подхожда повече. Жалък си. Къде си вярна ти, любов народна? Къде блестиш? Искра любородна. Ще допълня няколко истини за авторите на подобни коментари, под който и да е клип в интернет. Това са хора, които не те харесват, но постоянно ти проверяват страницата за нещо ново. Хора, които тайно искат да са на твоето място. Хора, които мразят само хората, които не могат да имат, или хората, които не могат да бъдат. Никога не съм имал проблеми с критиката, даже малко е извратено, тя взе да ми харесва, особено когато съм убеден в правотата си. Окуражавам младото народонаселение, което има сериозно притеснение от себеизразяване, точно заради последвали обвинения или порицания. Пичове, каквото и да кажете, ще ви хейтят. Това е неизбежно. Да останеш верен на себе си обаче, го могат малцина. Така че смело напред и да ви е през... И помнете, който се опитва да ви смъкне надолу, повярвайте ми, отдавна е под вас. Това беше за днес от мен. Живот и здраве. Ако няма нищо чрезвичайно, след седмица в неделя сутрин отново сме заедно. И тъй като искам да развивам непрестанно новата поредица, може да се включвате с идеи и предложения на моя имейл, как да подобрим услугата. Както и за сътрудничество, разбира се. Абонирайте се за канала ми, за да може да прогресирам в този необятен свят на българските простоти в интернет. Камбанката пък ще направи така вие първи да разбирате, че имам нов клип. Не забравяйте и нея. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф.